Honda Accord 2006 година, мисля, че беше модела. Разтракал се е ляво външно каре. Сега мислех да не снимам, но все пак да видите какво точно трябва да разглобим, за да не се мотаете излишно. Значи махаме джантата, развиваме централната гайка, в случай, че не се развие е хубаво да остави на джантата и на спирачки, за да може с някой по-голям инструмент да развиете централната гайка. В случая с гайковерта се разви. Махаме джантата и гайката, махаме спирачния апарат. Сега, тук в нашия случай откачихме да има хлабина кабела за ABS, защото тук някога някой е скъсал нещо. Захвата, болта за захвата го няма. И най-вероятно е много забило. Някой може би се е мъчил да го развива, но не мърда, така че така ще остане. Просто правим кабел да е хлабав. Сега, кормилната щанга, тук сме закачили просто за опора. В момента развивате кормилната, развивате и тази гайка и махате от този шарнир горната част на шенкела. Вече имаме доста добър ход на целия шенкел. Започваме полека да избиваме карето назад. След малко ще отвържим тук, за да направи наклон. И мисля, че това ще е достатъчно, за да освободим шенкела от самото каре. След това ще махнем скобата. Тук интересно, че най-вероятно за това трака голяма мизерия. Тук е освободило и е влязло най-вероятно вода. Сега е зима. Ще махнем маншона нататък. Ще видим дали реално амортисьора ще пречи. Ако пречи, ще махнем и долния болт. Но за сега не мисля да сваляме цялата полоска за каре. Имаме един инструмент, който би трябвало да успее да извади карето от полоската. След малко ще видим. Това е като цяло. Ще видим дали ще се развие и ще продължим нататък. Значи има и такива моменти, в които трябва да се реже. Значи толкова е забило всичко тук, че наложи се да изрежем тези частици тук, за да изкараме съчмите, да изкараме бутуша. Ето го там. Махнахме тази гривна и това нещо не се маха и не се маха, къде падна другото парче. Значи, срязахме го и него от двете страни срещу положение. Дръпнахме с този инструмент, падна едното, това няма вадене все още. Такова запълване, такова нещо за игърката тук вече почна да мърда, но всичко е забило, така че в някои случаи трябва и да се реже, то така или иначе е захвърляне. Ето каква е мизерията, кал. Да знаете, че пробвахме с този инструмент. Като цяло идеята му е да се вкара карето тук, самия бутуш. Това нещо държи полоската и тук се навива отпред гайката на карето и издърпва бутуша, да, ама не. Това е положението, някой път по-трудната.